Това е изключително сложно упражнение, уверявам ви, поне за мен. За повечето обикновени хора няма да е трудно, но за мен е просто. И за това опитвам първо с един крак. В момента, в който вдигна и други крак, падам назад. Затова няма да. Не дей без мен. Ама ето е, виж. Ще се хвърлиш назад. Не бе. Виж, само го вдигна. Да, само да покажеш. Да. Гравитацията. Трябва да сменим гравитацията. Обаче. Ето го е. Пак ти казвам, не съм за тебе, не дей да го правиш без мен. Виж, че е само леко. Да. Леко и връща той веднага се връща напред.